Така стой. Не, май. Каква жабка? Кортата нема жабка. Кортата нема жабка, бе, брат. Нема жабка, брат. Има. Бе, нема жабка, бе, брат. Каква жабка? Чекай, че ми крашна. Чекай, че ми крашна. Стой така. Какъв пистолет ти дължим, бе, педала? Ба, що да направим? Отне лев на шит. Мене банаха ли? Мене банаха ли? Мене не сме банаха. Както бе? Какъв пистолет, бе, брат? И на мене ми го джоби 2 пъти, аз сега кажем ли, че дойдехте с теб, като дойдехте с тебе, на мене ми го джобнаха, нали, пистолета? Айде, върни ми пистолета, бе, върни ми го! Кога отидехме те на червен гараж, като отидехме, кой ме джобна? Он ме джобна, взема ми пистолето, казах ли нещо? Не претреяхте, вземах го другия. Той изкара ме джобна. Айде сами върни ти пистолето, заради тебе ме джобнах. Че отидехме, нали, да се стреляме там горе. Айде, върни го. Дай бе, дай го. Дай. Айде бе, дай. Ей, майко мила. Абе, Жоси, що забравиш на гнева? Ох, лена, майко! Аут. Ево. От тук, ево. Ево на теба. Абе! Ама ти че по това въпроса. Майко мила! Какво викаш, бе, брат? Дигай си ръцата, бе, я бега от тука, бе, че си дигам ръцата, вика. Оп! Давай, джоби, педараси, давайте, джобета. Джобета, педараси, давайте. Не знам какво ще намерите, джобета да виеба мусата. Джобета да виеба майката да виеба, джобета. Що ще вземеш бронишаротката, имам такива пет, да се притесняваш. Не ми сочи това оръжие, бе, педара, вземи ремонтите, бе, педара, вземи това, бе, путко. Еби си майката, бе, копеле. Вземи Ранич, Ванги Иванов, пиши, давай фактура. Атака, така те иска, брат. Тия копелата, че ги... Ебеш на брат. Мама има бал. Дай, стреляй. Слага си армор плейто, вече. Давай, бе, медик, Оставям. Виж го. Плащам си, бега. Его е Рао, видя ли тия педараси, що ми направиха? Що бегаш, като си разреши го без Така съм решил. Не го правиш. Ори да знам, че пистолет от колата. Съм и майката. Да, майката ви е. Бегай, бе, Сашко. Не, бе, майка ти, де. Що правиш, бе, брат? То са корсата, ако вземе... Леда, напроче, ще поудем, брат. Само вземе ли корсата? Ще поудем, брат. Бегай да ти еба майката, бегай да пипай корсата, майката ти еба. Са майката ви. Мелата, бе, медици, да ви беба майката.
Елате, чекам.